Ако обработвате в Premiere Pro и After Effects без да използвате ето този безплатен плагин, изтървате много. Този плагин се нарича Premiere Composer и да, абсолютно безплатен. Може да си го свалите от официалния сайт mrhorse.com. След като го свалите, инсталирате го и за Premiere Pro и за After Effects и сте готови за действие. Самият плагин се намира в Windows, Extensions, Premiere Composer. Когато го отворите, вътре имате всевъзможни работи. Текст пресети, транзишени, може да си избирате отляво, отдясно, отгоре, отдолу, social media, бутони, банери, придърпвате на таймлайна и е готово. Може да променяте абсолютно всичко по тях. Текст, шрифт, цвят, разположението на самия бутон или банер и, разбира се, няма как да минеме без саунд ефекти. Лушове, кликове, банк, поп, в общи линии, всичко, което ви трябва за обработка на кратки видеа, за TikTok, Instagram, YouTube и така нататък. Напишете в коментарите какво е вашето мнение. Бихте ли го използвали? А за тези от вас, които вече го използват, много ми е любопитно, кое най-много ви харесва. Звуците, транзишените, банерите. Напишете долу в коментарите. Ще се радвам да ги прочита.